Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, любители кулинари! Вие сте с поредното издание на кулинарното предаване «Какво да вечеряме?». Екипът ни е на гости в ресторант градина «Бонжур». До мен е майстор-готвача Тодорка Михова и тя обещава да ни изненада с нещо много вкусно тази вечер. Не за вечеря, а по-скоро за десерт тази вечер. Здравей, радвам се да те видя на гости в кулинарното ни предаване. Разбрах, че ще правим десерт, само не разбрах какъв е. Очаквам да чуя от теб какво ще приготвим. Тази вечер ще приготвим десерта с ябълки. Някакъв сладкиш с ябълки ще ни изненадаш. Какви са необходимите продукти? За една порция ли е? За колко порции е това? За пет. За пет порции. Чудесно предложение. Какво ни е необходимо? Необходимите са бисквити, половинка масло, чаша брашно, чаша захар, 3 яйца, 2 ябълки и половинка канела. Така, задължително канела към ябълката, да, за да придава хубав вкус. Да. Кажи сега, преди да отидем в кухнята, какъв е процеса на приготвяне на този сладкиш? Приготвяме си тавичката, слагаме хартията, слагаме бисквитите, разтопеното масло заливаме, слагаме ябълките и отгоре поръсваме с канелата. След... Ябълките на парченца ли, да, са настъргани, как не, са? На парчета ще ги нарежем. На купчета ли ще ги направим? Не. Добре, на парченца. На ги парченца. Правим, редим върху бисквитите. Добре. И след това слагаме отгоре канелата. Добре. След това чукаме яйцата, захарта и най-накрая слагаме брашното. Така. И след това ги заливаме. С получената смес, да, заливаме ябълките, които вече са поръсани с канела. Да. И печем. Съпечем. Така, на предварително загрята форма? Да, предварително 160 градуса. За колко време ще бъде готов сладкиша? 10-15 минути. Може би са малко. Нека да отпуснем малко повече време, за да се получи... Може би 30-40 да, минути? Да, може. Добре. Също ще видим в кухнята. Да. Нали, тя, всяка готвачка си знае и печката, да, и времето, да, което е необходимо. Ние ориентировачно даваме такова време. Да кажем, че около 30 минути до 40 може, ще са ни необходими, за да е готов сладкиша с ябълки. Ами добре, уважаеми зрители, аз съм заинтригувана, може би първо, защото много обичам сладкиши и харесвам рецептите на Тодорка. Така че отивам с нея в кухнята, за да наблюдаваме отблизо как тя ще приготви този сладкиш с ябълки. Ако вече сме успели да заострим вашето любопитство, елате и вие с нас. Thank you.
Уважаеми зрители, нашият сладкиш с ябълки вече е готов, изпечен и сервиран на масата. Даже, както успяхте да видите, направихме и една украса отгоре, сложили сме пудра захар и с шаблонче сме оформили детелинка. Идея, която можете да приложите, ако ви е харесала, разбира се. Тодорке, нещо, което имаме да добавим в казаното вече? Ми може, като се види, че е много рядко, може и брашно да сатури, да стане по-гъсто. Тестото, да. Което, с което заливаме вече заливаме... Нали, ябълките и бисквитките, уважаеми зрители, както каза и Тодорка, ако ви се стори, че е малко рядко, добавете прашънце в повече от това, което сме обявили в рецептата, за да ви стане с една по-добра гъстота тестото и след това, разбира се, ще печете. Да. Ами да им пожелаем приятен апетит, освен... Да, приятен апетит. Благодаря ти много за хубавата Мерси. Рецепта. Ако и на вас, уважаеми зрители, ви е харесала и искате да я приготвите у дома, а тази рецепта отсъства от вашия кулинарен тефтер, вземете лист и химикал и я запишете сега. Сладкиш с ябълки. Необходими продукти: 6 броя големи бисквити, 70 грама масло, 3 яйца, 1 чайна чаша захар, 1 чайна чаша брашно, 2 големи ябълки, 5 грама канела. Начин на приготвяне. В правоъгълна тава поставяме хартия за печене. Върху нея нареждаме бисквитите. Заливаме с разтопеното масло. Слагаме нарязаните на парченца ябълки. Поръсваме с канела. Приготвяме смес от яйцата, захарта и брашното и заливаме. Печем в предварително загрята фурна на 160 градуса за около 30-40 минути. Преди сервиране поръсваме с пудра захар. Ябълката е широко използвана в кулинарията. Яде се свежа, сушена, печена, като десерт, в салати, като добавка към птици и меса. От нея се приготвят кисели, мармалади, компоти. Украсява и допълва торти, кремове, сладкиши. За да запазите максимално ценните вещества в ябълките, съхранявайте ги на студено и не ги подлагайте на термична обработка. Не белете ябълките, освен ако не са пръскани с химия, защото в кората и месестата част до нея се съдържат много флавоноиди, витамин С и пектин. Ябълката е източник на много полезни за организма вещества. Съдържа както витамини, особено А, B1, B2, C и P, така и микроелементи – калций, фосфор, магнезий, калий, сяра и други. Богата е и на плодови киселини – пектин и танин, които подпомагат храносмилането и укрепват стените на кръвоносните съдове. При това ябълката е 95% съставена от вода и хранителната й стойност е 85 килокалории на 100 грама, така че тя е много добро средство за утоляване на жаждата или за диета. Широко известни са и диуретичните свойства на ябълките. Благодарение на лесните за усвояване захари, тя е отличен природен тоник. А влакната, които са в изобилие във всички много сладки и меки плодове, са чудесно средство за почистване на зъбите и стимулиране на венците. Не напразно, още в древността хората са похапвали сурови ябълки след хранене, за да почистят зъбите си. Ябълките са много полезни при диабет. Те бързо и без странични ефекти понижават нивото на холестерол в кръвта. Според някои специалисти, 3 ябълки на ден са достатъчни, за да се поддържат нормални нива на холестерол. Уважаеми зрители, предлагаме ви да завършите петъчната вечеря с нашия десерт – сладкиш с ябълки. Рецептата е на майстор-готвача Тодорка Михова и тя я приготви за нас и за вас тук в ресторант-градина Бонжур.
Не са много продуктите, не е дълго и технологичното време за приготвянето, а крайният резултат си заслужава. Както казват, десертът е венеца на всяка една трапеза. Така че ако имате малко повече време за занимания в кухнята, уважаеми зрители, пригответе нашата рецепта и зарадвайте близки и приятели с това кулинарно изкушение. Много се надяваме да ви е било приятно и полезно с нас. Дано да е така, ще ви очакваме отново следващата седмица.